Не е човек, нито животно, а е месоядно. Що е то? Всеки от нас е виждал хищно растение най-малкото по анимационните филми. В действителност, видът на зелените хищници не е чак толкова страшен. Димитър от Пловдив не се бои, защото вече 11 години ги отглежда на терасата си. Натрупал е над 40 различни вида в необичайната си колекция. Ако си пъхна пръста, ще ми изяде ли? Да. Ще боли ли? Ами характерното е, че те всъщност имат видоизменени листа. Значи, примерно, ако погледнем растението, което се нарича дионея, самите листа завършват с капан, който е всъщност видоизменено листо. Вътре в самия капан има по 3 шипчета. Ако влезне муха в него или имаме докосвания на тези... Виждате какво се получава. Значи, когато е топло, растението реагира светкавично. Ето вижте. Значи, ако докосна само единия шип, то не реагира. Но ако се докоснат двата, то затваря. След което започва растението да се храни. Самия капан е затворен и някъде храносмилането продължава около седмица или 10 дни, зависимост от големината на насекомото, което е попаднало вътре. След което капана се отваря отново, както виждате тук, и то е готово още един път да се храни. Раят за лакомите растения са блатистите райони. Повечето от хищниците заспиват дълбок сън между есента и пролетта. В топло време се обагат в прекрасни цветове. Тогава падат и най-много жертви. Мухи, оси, комари, пеперуди, всякакви безгръбначни. Най-големите представители на вида, високи по няколко метра, даже могат да излапат цяла жаба. Друг вид насекомоядно растение е непентеса. Той също има обикновени листа, които завършват с канички. Вътре самите канички съдържат ензим, течност, която се нарича непентесин, и вътре по този начин то улавя жертвите. Когато насекомото касне, то пада вътре и се разгражда от ензима, т.е. получава нещо като супа, която е хранителна за растението. Значи това е цифалотус. Доста труден вид за отглеждане и доста претенциозен. Растение също с видоизменени листа, значи това са нормалните листа, които образува растението през пролетта. Те са нехищни листа. Ето тези наречени плоски листа. Но с затоплянето на времето почва да образува видоизменени листа, които са канички. И вътре в тези канички съдържат ензим. По същия начин, по принцип това растение в естествената си среда се храни само с мравки. Много рядък вид растение. Това са растения, така наречените американски насекомоядни растения. Отдолу цялата фуния е с лепкав сок, който привлича насекомите. И тук някой се е хванал от цъка в момента. Има муха някъде. Ето сега растение, което е било живо през лятото, но в момента заспива. И ако отреже фунията, ето ги насекомите вътре. А това са друг вид хищни растения, които са така наречените от вид дрозери. Ето тук може да видите жертвите, които са усвоени, но те са на принципа на лепенето. Значи те имат ензим и когато насекомото се допре, то залепва за тях. И растението се затваря и усвоява нужните протеини за него. Според Димитър, насекомоядните растения изискват минимални грижи. Основно се нуждаят да бъдат постоянно потопени във вода, по възможност да са изложени на директна слънчева светлина. Растенията хищници не е задължително да се хранят с насекоми, но чрез тях си набавят допълнителни полезни вещества. А и хищникът не може без своята плячка. И все пак, може ли да преяде това растение? Може, да, може да преяде. Значи най-главната грешка, която се допуска, е, че хората ги хранят насилствено.
Значи растението е по такъв начин устроено, че то си хваща необходимото толкова, колкото му е достатъчно. Ако растенията биват хранени, т.е. тъпкани насилствено, бързо умират самите листа и следователно след време и самото растение. Значи не бива да бъдат хранени. Тоест те естествено си поемат. И си привличат и естествено си поемат всичко, което им е необходимо. Просто се гледат като всяко едно обикновено растение.